Ще ви покажа как ще сваря яйца в Instant Pot Multi-Cooker Ultimate. Това е уреда, който получих вчера. Повече от 2 години аз си варя яйцата в моят Airfryer безотказно. И сега съм решила да направя тест и да видя как ще седат нещата тук. Сега, когато използваме функциите на Airfryer, на Instant Pot, те са всичките от тази страна. Ето, виждате тук знака Airfryer. Добре. За целта махаме ето този капак. Натискаме ето тук червеното бутонче и капака пада. Окей, го задържате и ето вече сме на функцията Airfryer. Слагам си ето тази решетка. Това е решетката, която получих вчера с уреда. Прави ми впечатление, че за различните държави, различните приспособленията са различни, но това няма никакво значение. И ето ще сложа 2 яйца. На истинския предишния Airfryer аз винаги ги пека, ги варя яйцата на 130 градуса за 14 минути. И тук ще пробвам същото. Затварям уреда и заключвам. Добре. И уреда ми изписва, че е готов. После натискаме бутона за Air Fryer, за да избереме програма. После натискаме Time, време. Избираме за колко време. После избираме температура, на колко градуса и натискаме старт. И програмата започва да работи, като първоначално затопля уреда и после ще започне отброяването. След секунда ще изпише Turn Food, което означава обърни храната. Аз бях изненадана да го видя този надпис и докато реагирам, той просто изчезна надписа, яйцата продължиха да си се варят и, както ще видите в края на видеото, яйцата, сварени яйца без вода в уреда са просто перфектни. Остават още 12 секунди, докато варенето на яйцата в апарата приключи и ми е любопитно да видя какво ще изпише на екрана. Окей, край. Добре. Нека да изчакаме за всеки случай, да видим дали няма да изпише нещо друго. Не изписва друго. И сега отваряме и стискаме палци, дали яйцата ще са се взривили. Не са. Ето ги яйцата. Ето ги 2 яйчица сложих да пробвам. Те са топли. Аз ще изчакам малко да изстинат и ще ви ги обела да ви покажа за какво става на въпрос. Да видим сега какво става с яйцата, как са се сварили в мултикукъра и дали се белят лесно. Да, ето това са яйцата, сварени в мултикукър на Airfryer режим за 14 минути, 130 градуса. Яйцата са добре сварени, белят се перфектно. Сега ще ви ги разрежа, да ви покажа как изглеждат отвътре. Ето ви ги яйцата как изглеждат отвътре. Ако ги харесвате по-рохки, намалете времето. Ако ги харесвате още по-твърди, увеличете времето. Ето, перфектни са яйцата.